Стандартните автобиографии често не показват цялата ви личност и способности. Автобиографиите на Атена променят правилата на играта, като наблягат на това кой сте, а не само на това, което правите. Представяме уникални описания на характера и лични препоръки. С едно кликване пациентите получават истинска представа за вашата личност. Вашата топлина и преданост вече се виждат от пръв поглед. Нашите автобиографии са повече от просто списък с квалификации. Те показват кой си всъщност. Пациентите вече могат да видят вашата личност и с нетърпение очакват да работят с вас. Процесът на свързване на правилния болногледач с пациента вече е по-ефективен. Нашите усъвършенствани автобиографии опростяват избора и увеличават шансовете ви за успех. Не става въпрос само за това, което правите, а за това кой сте. Какво означава това за вас? Ще ви намерим работа много по-бързо и ще бъде по-добро съвпадение, защото всички участващи страни ще бъдат по-добре информирани. Свържете се с нас днес, с нашите нови автобиографии и ние ще ви намерим работа възможно най-бързо.